Телевизия Европа, свободна зона. Аз съм Георги Коритаров. Сега ще си поговорим за погледа отвъд океана към демокрацията в България, защото Вени Марковски, моят гост, живее постоянно в Съединените щати. Е много интересно дали изобщо България се появява в полезрението на американското обществено мнение и как? Много рядко. Всъщност напоследък се появи да покрай Луков марш. Се появи в това, че беше организирана подписка голяма по целия свят. Бяха събрани близо 170 000 подписа срещу този Луков марш по целия свят. И се появи от тази гледна точка, че ето България, в която ще се чества 75 годишнина от началото и спирането на депортацията, същевременно в същите тези дни се провеждат неонацистски маршове в центъра на София, което е новина за американците. Не, че такива неонацистски съборища няма в самите щати, разбира се. Някой каза 35 000 пронацистски организации има в Съединените щати. Пълно е. Включително дори сега има един кандидат от Републиканската партия за Конгреса, който е нацист. Той си казва публично, нали, че защитава всякакви нацистски тези, отрича Холокоста и така нататък. И най-парадоксалното е обаче, че той има шансове дори да бъде избран, защото е единствения кандидат от Републиканската партия в съответния окръг. Така че има, има, там е пълно. Това е свободата на словото, която дава възможност свобода на всеки на да говори. Свобода на словото или невежество е това? Невежеството е голяма част от свободата на словото и всъщност интернетът даде възможност на всеки да бъде медия. Ако се замислим, и това е между другото една от отговорностите, която и аз мога смело да поема, поне за България, за рамките на България, че ако, когато създавахме интернета, когато го вкарвахме за ползване в страната, ние мислехме, че това ще означава, че повече хора ще имат достъп до информация, но пропуснахме факта, че повече хора ще имат и възможност за достъп до микрофон или до перо, ако използваме стария термин. И това обезсмисля, обезценява качеството на анализи и на информация, ако може да се говори защо? За качество. Значи ето, вие правите тук анализи. Вие имате опит дългогодишен, десетилетия, изучавате, да кажем, Турция, все едно, която и да е тема, и давате един анализ, който е базиран на вашите знания. В същия този момент в интернет Иван Иванов от Каспичан сяда и си написва своето мнение, което не е базирано на никакви знания. Но той така мисли. И за него неговото мнение е много по-важно, отколкото вашия анализ. Особено ако те си противоречат. А има ли тогава смисъл от моя анализ или от такъв тип анализи? След като Каспичан също слага контраанализ. Разбира се, че има смисъл. Смисълът всъщност е на хората, които знаем по някаква тема повече, защото това ни е професията, с това се занимаваме. Ние трябва да споделяме тези знания и тези знания трябва да бъдат популяризирани масово. Факт е обаче, че много по-лесно се популяризират слуховете, много по-лесно се разпространяват дезинформацията, фалшивите новини и така нататък. Еми ето случка, случка с мен. Преди няколко дена си вървим по улицата и минаваме пред една институция с охрана и охраната почва така да се закача с мен и казва, ей, до вечера ще бием или ще бием или до вечера. Казвам, но ние играхме вчера. А те казват, не, играете днес в Стара Загора с Верея. И аз казвам, ама това е, това е за Ботев Пловдив. И те ми казват, ми нали си от Ботев Пловдив, бе, цяла България знае, че си от Ботев Пловдив, бе, Бареков. Викам, Боже Господи, казвам, трябваше да дойда в телевизия Европа, за да заприличам на Бареков. И то на младия Бареков, който е строен и с коса. Да. Ето тия хора, какви анализи да им правиш? Е, не, значи няма начин да се избегне от това, че при 2 милиарда и кусо, 3 милиарда потребители онлайн и 60% от българите онлайн, това дава възможност за изяви на всички хора. И това се вижда особено в онлайн платформите, под дискусионните форуми, които ги има под статиите във вестниците. За разлика от телевизията, където все пак има някаква филтър, нали, водещия кани гост. За разлика от вестника, където също има някакъв филтър. Журналиста, който учил да пише, има редактор, има коректор и така нататък. В онлайн медиите или изобщо в интернет няма такива, няма задръжки. И затова всеки може да излезе и да каже, къв си ти, бе?
аз знам по-добре от тебе. И на този аргумент аз знам по-добре от тебе, няма лек, но няма лек и за това, което известната приказка на Шопа, че от Витоша по-високо и от Искъра по-дълбоко, няма. Той не е виждал и съответно няма. За него това няма. Обаче значи, че срещу популизма няма никакво противодействие. И дори той става още по-проникващ през интернет. Не, има противодействие и това е, пак казвам, това е хората, които всъщност не са популисти, които имат знания. Трябва по някакъв разбираем начин да ги свеждат тези знания до по-широка аудитория. И това трябва да се използва интернета и в... Интернета не може да се използва само за добро или само за лош. Той се използва и за добри, и за лоши новини. И трябва да се има целенасочена програма, трябва в училищата да има образователни програми, трябва да се говори с родителите, когато се свикват родителски срещи. Това е един разговор, който ние трябва да водим, защото колкото повече запростява информацията в интернет и колкото повече тя е популистка, толкова по-лесно се подават на внушения. А може би всъщност, разбира се, това е част от политиката. Нали? А това не е ли изгубена битка вече? Защото за да се случи такова издигане на нивото на компетентност и на образованост, ами това изисква едно усилие, което предполага години наред създаване на култура. Е, нормално, нали, има също една такава стара приказка, че политика мисли за следващите избори, а държавника за следващото поколение. Ние всъщност трябва да приемем, че това поколение, и то се видя между другото преди малко от сегмента от статията на Евгений Михайлов. Ето човек, който е образован, режисьор, би трябвало да знае каква е историята на България. Въпреки това той разпространява някакви информации, които не отговарят на историческата истина. Щом той го прави, помислете си, нали, за Иван Иванов от Каспичан, горкия, да не го споменаваме излишно. Но този събирателен образ всъщност по-скоро отразява нещо друго. Леля Пенка или Иван от където и да са те, те просто нямат мнение, те си влияят. Те приемат и едната теза, и другата теза с еднакво безразличие и дори с андрешковска насмешка. Възможно е. Аз мисля, не че нямат мнение. Те имат мнение, нямат факти. Те имат мнение, което е изградено върху някакви чувства най-често. Просто чувствам, че трябва да е така. Е, какво трябва да е така? Чувствам, че България не може да е била фашистска държава, защото ако е била фашистка, значи имало антифашисти, а пък те са комунистите, аз мяза комунизма. Нали такава някакво? Да, така е. Ами то как ще допуснеш правото на комунисти да са били антифашисти? Да, не може. Те са лоши хора и са убивали и са работили за чужда държава. Нали? Това са част от тези. Или как да градиш европейски имидж на едно управление, ако отречеш предходни управления, определяйки ги като реална част от тристранния пакт и като пронацистски. Но да отговоря на въпроса все пак, да не мисля, че е загубена битката. И не мисля, че трябва да се предаваме за това, защото ако и ние се предадем, които пишем статии или говорим пред медиите въз основа на знания, тогава действително ще остане само един чист и то див популизъм. Сега все още има популизъм, но все още има и гласове на разума, има и гласове, които призовават към една по-голяма чувствителност, ако щете, по някои теми. Значи, гласове на разума, когато едно интелектуално или дори само да е образовано малцинство, става все повече и все повече малцинство, тези единици на просветеност, те вече стават статистически незначими. Значи, моите наблюдения са предимно в интернет и това ми е силата. Забелязвам, че не е точно така, защото аз винаги отговарям на всеки, който пише, дори глупости да пише. Винаги посочвам фактите или ако някой сподели някакво мнение, което очевидно не е вярно, винаги моля да посочи и факти, които подкрепят мнението. В един такъв разговор човек може да стигне до извода сам за себе си, може да не го признае, че е на грешната страна или че не е бил добре информиран, но ще разбере, че има нещо, което той не знае. Така че ние всички трябва да се стремим и това, че аз не се сприемам като някаква част от някакъв елит, малцинствен елит или нещо подобно, нали, някаква интелигенция. Напротив, мисля, че съм седнал доста здраво стъпил съм доста здраво на земята и гледам какво се случва около мен, но по никакъв начин няма да се предам от това да се боря непрекъснато за това повече факти, повече информация,
истинска да се споделя, защото другото е да се откажа от това, което съм бил до момента. Няма как да се случи. Освен това имаме и едно друго ниво, което е абсолютно незаобиколимо. Това е нивото на, да го кажем, обществена и политическа целесъобразност. Някак си има дълговременни такива политически конюнктури, които също по някакви техни съображения не допускат. Има, по някои теми има такива, такова недопускане на правилен прочит на историята, да го наречем. Но това пак не бива да е достатъчно основание за човек да се откаже да се бори за някаква кауза. И между другото, понеже започнахме с темата за експертната група за фалшивите новини и дезинформацията онлайн, когато питаха еврокомисар Мария Габриел, ама никой не се е занимавал до сега с този проблем, защо вие решавате да го правите, въпроса всъщност съдържаше подсказване за отговор. Един вид, що се занимавате с дейност, от която няма да успеете? И тя каза, някой опитвал ли се? Тоест, някой направил ли опит, например, да се бори целенасочено с езика на омразата? Да, в България има такива. Има организации, като Маргиналия, Българския хелзински комитет и така нататък, които се стремат. Ние в интернет общество, 20 колко години сме вече, 23 годишна организация, от 95-та сме основани, имаме трайна история за това, че, например, се борим да няма ограничения върху интернета и да няма контрол. И сме успели. Тоест, ние сме успели още в самото начало, така че сега само поддържаме този успех. Много хора не знаят, например, че ако интернета не беше оставен извън контрола на държавата през 99-та година, благодарение на делото, което ние заведохме срещу тогавашния кабинет на Костов, сега може би нямаше да имат тези възможности да си споделят дезинформацията онлайн. Може би щеше да е значително по-тежко. Значи има едно ниво в интерпретацията на дезинформация, което не знам доколко и как би било обяснявано, защото дезинформацията не е просто технология на конструирането на информация, така че тя да се превръща в дезинформация. Преди тази технология стои някакъв идеен или политически замисъл. Дезинформацията по принцип е част от инструментите за водене на хибридни войни, за правене на активни мероприятия. Например, такъв дезинформационен характер, построен върху излъчване на фалшиви новини, разгръща Руската федерация 2014 година, когато анексира Крим. Нали, с множество хора, свързани било с ГРУ, било с други специални служби, които пускат в интернет фалшиви новини. Сега, как се прави противодействието срещу политическите мотиви, които стоят в основата на дезинформацията? Това е въпрос за политиците, как да реагират на политически действия. Защото те са неотделими. Ние в това, което работихме, има между другото и още една дезинформация, и тя е икономически обоснованата дезинформация. Абсолютно. Не само политически, да. Това са известните случаи в Битоля, между другото в Македония, където се появиха милионери младежи покрай изборите в САЩ. Те създаваха абсолютно фалшиви новини за Тръмп, за Клинтън и, нали, ги популяризираха в интернет и имаше интервю с някои от тях. Те казаха, аз правя по 4-5 хиляди долара на ден от такива новини. Разбира се, че ще генерирам подобни, ще създавам подобни фалшификати, защото хората в Америка кликват върху тези информации и аз получавам по 1 цент от всеки клик. Но ако се замислим за това, че това беше всъщност проблема от части на онлайн платформите, които стимулираха подобен род антиреклама, да я наречем. От политическа гледна точка това е въпрос на политици, това е въпрос на всички страни в Европейския съюз, които се чувстват обект на някакви хибридни действия. Не е задължително, аз не искам да казвам непременно само Русия или от Русия. Има достатъчно страни, ето говорихме преди малко за турския президент, който реагира на някаква резолюция на Европейския парламент, което за мен, ако, нали, няма никаква логика, за какво ще реагира на резолюция, която няма значение? Тя не е обвързваща.
Защото дава друг сигнал. Но, да, но това още не е дезинформация. Това не, е политическо действие. Не, не е дезинформация, действие. но той реално реагира срещу... Аз го казвам от гледна точка на това, трябва ли да се реагира на всяка дезинформация или напротив, ако реагираш. Всъщност много хора, когато се реагира, и това е, има изследвания на тази тема. Ето един пример. Казват, ако се реагира срещу дезинформация, значи има нещо верно в нея. Е, значи по-скоро друг въпрос възниква. Приемат миналата година доклад на ДАНС за състоянието на сигурността през 2016 година. Докладът е 118 страници. В вестник сега се появява кратка дописка с резюме от доклада, в която дописка пише, че в доклада се оценява Русия като най-голяма заплаха за България. И избухва скандал. Аз си правя труда да извадя доклада, изчитам го и виждам, че там няма такова изречение, нито пряко, нито косвено. Единствено в контекста на общо европейски оценки за Русия, и то определени политики на Руската федерация са заплаха за цели, поставени пред Европейския съюз. Да. Няма Русия е най-голяма заплаха за България. Появявам се, дори бяхме заедно с Валерия Веле в една телевизия и тя прочела доклада, единодушни, защото факта си е факт. Независимо от това, кампанията продължи и достигна до някакви безумни измерения, влезе в парламента. Да, имаше някакви спорове в парламента по това тема. Е, вижте как, дори когато опровергаваш, силата на дезинформацията се движи от политическия мотив. Силата на дезинформацията се движи от хората, не само от политическия мотив. Всъщност, може би по-възрастните зрители на това предаване ще спомнат, че преди 10 ноември имаше един експеримент, направен по Националното радио, в който се пусна един слух. И в момента ми бяга в момента точно какъв слух беше. Но слухът беше пуснат буквално не по радиото, беше пуснат в обществото и по радиото се наложи да го опровергават буквално след часове. Значи слухът се движи винаги по-бързо, отколкото се движи истинската информация. Хората, ние сме склонни да вярваме повече на слуховете, отколкото на истината. Това е част от нашето поведение. И в Америка би трябвало да са много по-образовани. Не, значи по целия свят има... По целия свят това не е свързано с някаква определена култура, нация, религия. Американците не са ли по-образовани? Ами... Или са повече... Аз мразя обобщения, защото веднага възниква... И социологията дава някакви данни, ако правят проучвания. Веднага възниква въпроса, българите не са ли най-интелигентните след Израел, нали, обикновено така се казва и в този дух се говори, но американците са образовани, тези от тях, които са избрали да се образоват. Голяма част от американците обаче в Средния Запад, например, хората, които гласуваха за чайната партия, за Тръмп, те не могат да кажат, че са с това ниво на образование, с което са хората завършили университет, например. И има една много интересна книжка, която се казва «Чужденци в собствената си земя». Американска социоложка прекарва 5 години в Средния Запад и тя публикува интервюта, не интервюта, а само с размислите на тези хора. И там е потресаващи данни има. Например, аз не знаех, че 40% от вярващите евангелисти в Америка мислят, че второто пришествие ще настъпи до 2050 година. А това са много хора. Това е ужасно много. И това означава, че ако твоя хоризонт е 2050 година, ти, например, не се занимаваш с историята на глобалното затопляне, климатичните промени и така нататък, защото ти е все едно. Така или иначе след 30 години края на Земята настъпва. Нали? Какво значение има, какво ще остане след мен? И това е много, и това го казвам с ясното съзнание, че много от зрителите сега, например, си кажат, а, глупости, кой вярва в такива неща? Хората вярват. Хората вярват в това нещо и го вярват съвсем искрено, по същия начин, по който много хора вярват в една или друга религия или в нещо подобно. Тук поне сме атеисти и не вярваме в такива България, неща. В България точно хора така е, как 2050-та, независимо, между другото, това е типичното мислене при нас, обикновено е човек на строежа ходи без каска и казва, без, нали, защитна каска и казва, е, точно на мен ли ще ми падне туха на главата? И това е традиционното мислене. И до някъде има основание. Защо да, и до момента, в който това точно се случи. Между другото, аз имам личен опит, има мисля една-две минути да го споделя. До 20 декември 1999 година аз никога не съм шофирал кола, слагайки предпазен колан. Никога. Така си карах.
на нега дата беше топъл ден, слънчев. Даже с един човек, с който за първи път се качвахме, трябваше да се возим някъде да го возя, му казвам, бе, я да си сложим коланите за всеки случай. И 500 метра по-нататък в челен удар попаднахме. Тоест, ако някой има нужда от това, че трябва да си слага, например, колана, за да оцелее в катастрофа, аз съм ходещо доказателство. И от тогава, разбира се, си слагам колан винаги. Но трябва ли непременно да ни се случи на нас лично нещо, за да започнем да се влияем от общочовешките препоръки за поведение, например? Добре, сега сме 2018 година. А ако наистина второто пришествие дойде 2050? Да дойде, какво ще правим? Мисъл, и да дойде, и да не дойде, ние не можем да се държиме с идеята, че то ще дойде. Така нали? Е, разбира се, това е така малко типичен мой хумор. Аз така се шегувам и никой не ми разбира хумора и много ми се карат вкъщи, защото казват, само ти си се смееш на твоите глупости, а хората се натъжават, защото сега като им казах, че второто пришествие ще дойде наистина, сигурен съм, че всички наши зрители кротко ридаят, защото няма никакво време. То на практика след 30-ти години, 32 години до проверката дали ще има второ пришествие и нито секунда повече за нашия иначе много интересен разговор с Свени Марковски, защото сега предстоят новините по телевизия Европа.